Само още един имейл, после ще си почина. Казвал си го и преди, и после идва следващият имейл и следващият. Стресът тихо се натрупва, докато ти продължаваш да работиш. Хапваш, без да мислиш, без да усещаш, само да заглушиш напрежението. И после идва вината, тежка, позната. Но решението не е в следващата хапка. Не е в сладкото, не е в соленото, не е в това да се накажеш. Стресът не иска храна, стресът иска грижа. Той иска да спреш, да дишаш, да се чуеш. Погледни през прозореца. Утрото винаги идва. Поеми дъх, дълбоко, истински. Стресът няма да изчезне, но ти можеш да го изпревариш. Смяната започва не в чинията, а в ума. Убой маратонките, изключи тревогата, дай шанс на себе си. Движението е твоето лекарство, твоето освобождение. Всяка крачка е малка победа. Всеки дъх е ново начало. Всеки изгрев е напомняне, че можеш да продължиш. Храни тялото си, не тревогите си. Стресът не се храни, той се управлява. Ти можеш да се справиш, започни сега.